С подкрепата на студентски съвет към Медицински университет Варна, двама студенти по медицина взеха участие в Европейската студентска конференция в Берлин, където представиха своя разработка на тема в областта на ортопедията – песеквиноварус и метода за лечение на пунсети. Бяхме на Европейската студентска конференция в Берлин, в Германия. Отидохме с постер, с презентация на тема в сферата на ортопедията. Страхотно. Град изпълнен с история навсякъде. Беше много интересно. Конференцията беше фокуса. Сигурно, прекарахме се страхотно. Беше много интересно събитие. Създавахме много контакти, имаше много интересни лектори. Какво те впечатли най-много? Най-много бих казал, че ме впечатли участниците. Участниците на самото събитие. Бяхме повече от 300, ако не се лъжа, 350 човека. Студенти от буквално цял свят. От Ирак, Иран до Беларус, Русия, Украина, Румъния, Германия, Виетнам. Много интернационално беше събитието. За последните 30 години тази конференция се утвърдила като най-престижното събитие за научни срещи и обмен между студентите по медицина в Европа. Нейн домакин на Медицинския университет Шарите в Берлин. Таз годишното юбилейно 300 издание на форума събра над 400 студенти от повече от 40 страни от цял свят. Имаше много интересни теми. Видяхме много неща, които не сме виждали във Варна. Например, гледахме операция на живо с робот Да Винчи. Как се случи самото ви заминаване? Самото заминаване? Ами, в интересни сте благодарение на студентски съвет, на които сме изключително благодарни, тъй като те ни помогнаха с финансирането за участието на конгреса и както и други разноски, които не са малко.